И здравейте хора, аз съм Клеормен БГ и днеска ще ви покажа 3 програми, които може да записвате вашия геймплей и други неща, които искате да записвате на вашия десктоп и в Google. Първата програма е Fast On Captures, която аз записвам. Тя е много хубава програма за записване. Снимки на нея. Ето я. Ето я, даже ще ви покажа на моя екран. Ето я. И да, първата програма е тая. Втората е OBS. Много ютубъри снимат с нея. Ето я и нея. Добра е, просто някой да се лъжим. Доста си е добра. Да, хора, и третата програма е Camtasia Studio 8. Извинете. Ето я. Да. Ето я. Тя става за обработка. И да, хора, това са трите програми. Ако ви този клип харесва, го оставите по един коментар. Се молите за моя канал, за да се видим всеки ден. И добре, хора, това е от мен. До следващия клип. Чао!